покажа как да смятате ли една бефелка като такава, като истинска. И ще я на такова, на фанта и желатин. За желатин ще ни трябва да желирани бомбони и чаша, откъдето да сложим желираните бомбони, колкото искаме. И самата фанта. Да ти го направиш. Ще се видим в ходилника. И здравейте, хора. И вече сме намираме в фризера. И както виждате, ето ячетка. Чашката с съставки. И както виждате, слагаме колечката отгоре под релсите на фризера. И какво седим още така? Какво седите още тук?